Тази вечер спорт в обектива. Готов ли е ЦСКА за новия сезон и какъв е план Б, ако Каранга си тръгне от армията? Отговор от главния скаут на червените Велизар Димитров. Левскарите си имат нов партньор. Какво мислят сините футболисти за матч им с Вадоц от Лихтенщайн? Всичко за четвъртфиналите на световното по футбол. Отива ли Кристиано Роналдо в Ювентус? Специалната рубрика за Мондиала – Букмейкър. Всичко това ви очаква точно в 21 часа.